слагано ли го? Мисля, че да. Това ли ми е проблема на нещо? Ехо-ха. Ами аз много време защото толкова много на английски. Човек като не... Професионал там при Book Trading. И като не го говори съответно, и така... И така става. Аз не знам как ми говорим. Руди, how are you today, mama? Come for a walk. Черня! Професионал при една ралица. Да не кръчиш нататък книгата. Професионал бе. Там при една ралица. При Xerox. И си я слагаме хора тази бележка на джамбото. Е тук. Много е хубаво наистина. Да си печаткаме в хора в този хубав офис на Xerox. Това на коя страница беше, между другото? Че аз съвсем забравих тук. Това е на 126 и 127 страница. А това е на 135. Нека това е тук да го оставим за всеки случай. Как тропка тая хартия като някаква копиерка. Ето го бе. Това ще го сложиме в средата, за да може никой да не го види тази бележка на Xerox. Никой да не я види. Това, хора, е най-добрия бестселър от Ню Йорк. Professional. Ето, хора, вижте. Хората, ако искат, примерно, да четат някаква книжка, взимат си я ето така Professional на Xerox и си четат като нормални хора. Вижте, хора, каква хубава книга, какъв хубав бестселър. Това е най-добрата Ню Йорк бестселър книга, номер 1 клас в Ню Йорк, която всъщност тази книга, хора, е среден клас. Е с тази Ани Салич. Ето Ника! Много хубава книга. Наистина, хората, жената тук, авторката на тази книга, много прилича на Ани Салич от нова телевизията, хора, водещата. А то това хора не е Ани Салич, а е Шанън Ли. От 2021 година, март месец е била годината издателството на тази книга, която е много хубава и пише, че е публикувано от AMG публичното, където хората ги публикуват в книжарници за тия книги. И пише: бъди вода, приятелю. Миго, мое детенце. Еба ти, Анастасийката.
както могат да видите хора, си имаме много хубав букшелф. Нашата библиотечка. Колко е хубава само. И хората, примерно, ако искат, ако желаят да си вземат някаква книга от нашата книжаничка на BookTraining, ако искат клиентите ни